дълги слова като президента, ще бъде много кратичък, но този човек искам да аплодирате в този момент. Благодаря. Благодаря много. До година може да направим един дует с теб. Никакъв проблем. Първо да благодарим на Ивана за това, че се съгласи да бъде с нас. Моля да аплодираме пак. Тя е наша скъпа приятелка. Скъпи съграждани, първо благодаря, че всички сте си отделили от времето да дойдем на площада. Това стана добра традиция. Аз ще бъда съвсем кратък. Пожелавам ви следващата година да сме по-здрави, по-успешни, по-богати и по-позитивни. Искам да ви кажа, че съм горд с вас, защото моята сила е вашето доверие. Радвам се, че сме заедно, да сме живи и здрави. Искам да полагаме усилия, Пазарджик да го направим най-добрия град за живеене в България. Хубав празник от сърце! Това ми хареса много, за хубавия град. Междувременно такава красива украса, знаете, че половината самочувствие на един човек идва от това, което се случва около него. Не знам, още броени секунди, в които президентът още говори, няма как да пуснем звук, обаче в този момент пък можем да си изпеем нещо за самочувствие за нас. Искате ли? Какво? Не. Шампанското я оставям за 0 часа. Пусти ми бусолония. Искаш да я запазим за много специален случай. Добре, айде това да е. На това да посрещнем годината. Шампанско и сълзи, с пожелание, разбира се, да бъде изобилието от шампанско, а колкото и клиширано да звучи, сълзите да бъдат единствено и само от хубави и красиви изживявания. Сега, броени секунди. Готови ли сте с бутилките шампанско, с фойерверките? Има време още. Колко пъти сте секунди се разделяме, колко пъти сте се заричаме, пак си казваме, край вече сте никога, ти не си любовта. Жадни от всякога да обърне света. 10 секунди, почвам обратно обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Честита нова 2014 година в този момент! Шампанското! Вали, пламът рой искри, празничната нощ свети от обич. Здраве и живот, изобилен плод, слънчево небе, чакаме от теб. Нова година, добре си дошла. Нова година, с успех и жита. За нова година, си пожела. Сигурна съм, че точно в този момент всеки един от вас слънчево небе, чакаме от теб.
тази душа. Аз го правя в този момент. И се пожелавам